си о истински Биг Босора. Кава! Поздрави си за најголемите, башта и син Валео Строј и сина му Лазар, наказателите за Биг Босовите! Босора! Вајо Строј и Лазар, наказателите, башта и син. Сяка мајка такива шампиони не ражда. Вие сте си вечните наказатели. Съдбата ви е по-важна. Вон си свободни, коси тумен ги виновно. Вон пене на каса, манге на касовена. Башта и син, наказателите, Валио и Лазар. Ојде народу да будда даран тумендар. Бекам вас, всички гледат със страх. Бари фамилија за теб, Лазар е Валио. Името ви Валио, Лазар гърми навсякъде. Ајде, ајде! Където минете уважение. Всички говорят за вас, башта и син! Джобовете им толни скинти. Днеска съм никой, утре всички ме питат пили си. Вали гърми, не спират брат. Ден и нощ са в играта, няма назадо. Валюта и Лазаре си свободни. Коси тумен ке виновно. Вон пенене каса, мангера касовена. Купувам, продавам, живот не ръва. От нула до върха, това е съдба. Айде, айде! При нас няма Вали, няма гърби. Защото Валио и Лазар са на тия неща. Вие докато спите, баща и син правят пари. Това е тяхната съдба. Вон си свободно, кой си тумен е виновно. Вон перена каса, мангена касовена. Камат страх от работа. Не ги е страх да си нацапат ръцете.